и смях. Винаги го различаваме естествения с изкуствения. Ще продължим с един фокус, той ще бъде последен, няма да ви отличавам повече. Това е една от класиките в магията, мултиплициране на бутилки. Впоследствие се оказа, че е доста подходящо за рекламиране на различни алкохолни брандове. Каква е идеята? Имаме една бутилка и една чаша, нали така? Всички ги виждате, те не са изкуствени, истински са. И използвайки тези два цилиндъра, без да докосвам бутилката и чашата, те трябва да сменят своите позиции. Окей? Разбирате ли? Всичко е много просто. Просто всички заедно трябва да штракнем един път. И магията вече се е случила, както можем да видим всички бутилките и чашите са сменили своите позиции. Благодаря ви. Между другото, след малко ще дойде истинския фокус, ми казвам доктор по професия. Знаете ли, много по-трудно е да върнем първоначалната позиция на бутилката и чашата. Трябва да штракнем два пъти. И ето отново чашата и бутилката са място. Благодаря ви. Все още всеки един от нас е трезвен, нали така? Но след малко, когато се присъединим към прекрасния коктейл, който организаторите са подготвили за нас, всичко това, за което ви говоря, ще стане много по-лесно за разбиране. Благодаря ви за поясненията. Понеже вие сте прекрасна публика, аз ще разкрия как става този фокус. Трябва да вземете цилиндър номер 1 и да го сложите върху бутилката. Трябва да вземете цилиндър номер 2 и да го сложите върху чашата. Защо се смеете? Някой да не ми е пипал масата. Ужас. Нищо. Когато работите с чупливи неща като бутилки и чаши, винаги е хубаво да имате нещо като резерва. И отново, магията се случва директно пред вас, специално за вас. Този път наистина ще ви разкрия как става фокуса. Взимате цилиндър номер 1 и го слагате върху бутилката. Взимате цилиндър номер 2 и го слагате върху чашата. Тази бутилка ми е от един бар, сетих се. Ужас. Моля ви се, штръкнете, за да ми помогнете. Знаете ли, всичко това, което се случва пред вашите очи, може да се случи не на slow motion, а на забързан каданс на български език. Ето така. Аплодисменти, моля. Най-хубавото е, че един, когато това се случи на забързан каданс, винаги ви остава една допълнителна бутилка. И отново. Знаете какво се случва? Една допълнителна бутилка за мен и вас. На здраве! Кой каза е? Имате едно малко от мен. И отново. Една допълнителна бутилка за мен и вас. Знаете ли, винаги когато представям този трик пред много хора, те ме едно съревнование ми отправят, да направя всичко това с една бутилка. И точно за това аз взимам тази червена кърпичка и по този начин ще маркирам бутилката, така тя става единствена в целия свят. Отново ще ми трябва вашата помощ, пригответе си пръстите. Когато кажа сега, ще ракате окей. Сега. Страхотно. Сега отново пръстите пригответе за два пъти. Когато кажа сега, два пъти ще ракате. Благодаря ви. Сега. Ужас. Малко се притесних. Отново имаме една изненада за вас. Когато штракнете два пъти, получаваме още две допълнителни бутилки. Благодаря ви. И не на последно място искам да кажа едно голямо на здраве на всички вас. Благодаря. Благодаря на Марк Андреас. Ние сега можем да излезем и да пинем по едно навън. Благодаря ви на всички. Надявам се да ви е било полезно и интересно.